Ох, чи грозно! Ох, чи грозно! Мяу! А, мерси, че ме изчаках, тази си штракам там. Да, да, добре, просто пътя да не трябва да бъркаш. Добре. Ау! О, виражче са направили, браво, браво! О, виражче! Хе-хе! Добре, бе, добре, бе! О, виражче, о, качи се по виражчето, точно така, точно така, мочи, браво, браво! Браво, момче, късай, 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 късай! Късай, късай! Хей, го! Ех, тия спирачки, бе, тия спирачки, бе! Уау! О, о, о! Късай, късай, късай! Хей го! Измъква се Киро там! Има някакъв баланс там! Хей го! Измъква се, измъква се! О, о, о! О! Роналдиньо, хей го! О, о, о! Ау! О-хо-хо, тук е сцеплението само дебне! Ха-ха! Ау! Леко са шипките, ей! Късай, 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 късай! О! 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 Ау! О! Улейче! О! Киро там, измъква се! Аграр! Топ аграр! Орачи! Орачи! Аграрин! Браво, момче! Браво, момче! Дръж, дръж! Късай, късай! Чикен лайн! О, това беше яко! А, това е
Това си беше бахти парзалката, брат. Ау! Късай, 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 късай! Е, там горе, какво беше? Яко човек, сигурно един 15 метра е така, за една страна, единия крак. Ехе, ехе, да. Да, да, вече вероятно е на клон. Това фитнес съм се пълил много. Надявам се, че ви хареса класиката на Варвара. Но! Извозете ме пак догоре, че ме мързи да го върта. Качваме го на Хайлок, си, да. Ааа. Под палатката трябва да метнем някакъв. Добре. Аз бих капнал сега и...